Един китаец, който се води луксозен китаец. Джип. Не го знам какъв е. Какъв модел е, то няма значение. Те всичките са една манджа. И ето сега седалката, колко е интересна. Светна ме тук нещо. Той светкането не е ясно как става. Седалката е кожена. Кожата е на пипане е изкуствена. Но тук има ел седалка сега. И ел седалката е толкова душманска, че за да спестат механизми и моторчета, тя се дига цялата ето така. Цялата се дига и цялата се сваля само. Но не може да се регулира наклона на седалката. Тоест така и така не. Както е зададена с едно моторче, например като на Audi и Mercedes от преди 30 години, 40, само този ход има. Ако искаш да си свалиш предния борт или да дигнеш задния повече, не. Е, тук липсва. Този ход на бутона го няма. То даже като искаш да дигнеш предницата, обикновено както е на другата нормална кола тук, то се завърта цялото копче просто и пропада задницата. Такъв цирк. Гле. Иначе тук, например, ако е нормална кола, като се натисне копчето с двата пръста едновременно, то се дига цялото копче нагоре и цялата седалка се дига така. Без да се накланя на така. Тоест, тук никога не може да седнеш удобно. Купуваш си някакъв китаец, цел седалка, която от завода е обречена. За толкова пари, толкова, викат хората. Оня ден гледахме преди това един китаец, сега ще видим малко чисто нов Volkswagen ID3 електричка. По-конкретно ще видим, че като се отвори, всичките брави светкат. Ще видим специално седалката, тук да се покаже как е нормална седалка и какво е китайска седалка. Но същевременно ще видим тук, че това е чиста пластмаса, абсолютно дървена. Само е това е меко тук сивото. И всичко останало е чиста пластмаса. Това тук е пияно лак около копчетата, който постоянно е мръсен. И освен тия копчета за стъклата, тия двете и това за огледалата, няма нито един друг физически бутон в цялата кола. Включително и за фаровете, и за мъглата, и на волана бутоните. Всичко е тъч. Ето и тук. И тук и за аварийните е тъч. И за парното, и за всичко. Тия на волана, като се натискат, волана вибрира. За да се усеща, че... За да, да имате обратна връзка. Подлакътниците са от тука. Тук има мултимедия, по средата има таблет за километраж и показва скоростите. На каква скорост е. Копчета на волана, казахме, са тъч. И волана вибрира. То се чува. Това почукване от вибрацията. Другото интересно е, че плафона не е като на китайския плафон, на китайския джип, да не мога да разбереш откъде се пали. А тук като е изключен, ето, свети off. И това off като се докосне. И трябва да е отворена вратата в случая. И ще светне. Или ако вратата е затворена и е off, ето, от тук мога да се светне. Това е много културно.
Така, сега ще видим седалката. Седалката има и масаж. Ама айде това да кажем, че е допълнителен бонус. Тук се пуска и гърба. И гърба... Масажа е само на гърба. Но все пак има масаж. И така, тук сега, ето как трябва да е. Това се дава напред. Това е за облегалката, то е ясно. И тук е най-важното нещо. Това копче, цялото се дига нагоре. И съответно цялата седалка се дига нагоре. Може само предницата. Ето я. Ето само предницата. Може само задницата. И цялата. А от тук се регулира лумбалната опора в облегалката. Така, това е нормална седалка. Тук малко са спестили от шейната, малко се вижда. Тук... да кажем, че е съвсем прилично. Педалите също са интересни. То не е газ пирачка, а е пауза и плей. Ето ги. Това е 21 век. Електричка. Ето на седалките има тук логото на модела. Подлакътник централен няма, всяка седалка си има подлакътник, като на Honda CR-V. Това е симпатична колата, тук също е пластмаса твърда. Това само е меко. И горе пак е твърда пластмаса. Лошото е, че и тук, където това все пак се пипа, това е твърда пластмаса, а това се цапа непрекъснато. Това е, на който му харесва. На който не му харесва, пеш. И сега след Volkswagen имаме една кола, която е на 10 годишна. Това е Mazda CX-7 2011 година. Нормална кола с нормални копчета. Така седалката ни интересува. Или първо вратата. Значи тук имаме кожа, изключително мека. Тук имаме кожа, изключително мека. И отгоре това също е меко. Панела. Тук няма пиано лак, който постоянно да е мръсен. И седалките са кожени, бяла кожа. Така, тук е седалката, интересна сега. Напред и назад. Е ясно. Облегалката е ясна. И тук цялото копче нагоре. Цялата седалка отива нагоре. Съответно и надолу. Може само предницата и само задницата. Така. Тук какво друго прави впечатление? Всичкото това е както трябва. Другото, което прави впечатление, е долу шейната на седалката. Седалката стои на крака отпред и отзад. Краката са скрити в пластмаси. Пред и отзад. Отдолу се вижда пода. Тук няма релса и няма червяк, който да се вижда, като се дръпне седалката назад, да се вижда релсата и да се пълни с буклуци. Релсата и шейната на седалката са скрити под този пластмасов капак. И както и да се мести седалката, никъде не се вижда желязото и механизма. Ето. Това е максимално надолу. И дори да е максимално нагоре да се дигне,
отново не се вижда релсата. Може би ако се наведе тук, аз сега съм много ниско застанал, тук вече се вижда. Но когато човек е до колата, в нормално положение, нищо не се вижда, или когато седалката е свалена. Тя, за да е дигната седалката догоре, трябва да кара някаква жена 1,50 м. Така че това е сравнение между нови китайски, ново китайско, ново немско и по-старо японско. Тук педалите нямат стоп и пауза, но все пак се движи успешно. За сметка на това има тук нещо, което се чува много добре.